Здравейте! Днес се намираме на Българското Черноморие и сме между Поморие и Ахелой, а именно в 5-звездния хотел Wave Resort. Вече се настанихме в нашата стая. Тя е Junior Suite и е с гледка фронтално към морето, а отстрани виждаме Поморийското езеро, в което свободно и спокойно може да отидете да си направите кални бани. От другата страна на терасата и стаята се виждат музикалните фонтани на хотела, които всяка вечер в 9 започват своето представление. Както и големия басейн с моста, който води към плажа, детския аквапарк и големите роби за възрастни. А сега да разгледаме и стаята. От терасата, щом влезем веднага в дясно, се намира това обособено бюро, което като тоалетка не бих казала, че може да се ползва, няма тук огледало. Имаме телевизор, който е с въртяща се стойка. Може да се завърта и към спалнята, която е срещу мен, и дивана, който е от другата страна. Тук разполагаме с електрическа кана, чайове, чаши за кафе и за чай. Имаме машина за кафе на Неспресо, както и капсули за нея. Също така на разположение ни е мини-бар, който всеки ден се зарежда и е на свободна консумация с минерална вода, кола, бира, сок и десертчета. Хотела разполага с много възможности за настаняване. Всички стаи имат морска гледка, като едните са с гледка и към вътрешната част на двора и фонтаните, а другите гледат назад към езерото или към къмпинг Ахелой. Всички стаи са с тези големи френски прозорци, които вкарват много светлина в стаята. Junior Suite е 43 квадрата. Обзаведена е много уютно и стилно, с King Size легло. Тук нямаме нощни шкафчета, но имаме много стилни маси, които са изработени от мрамор и метал. От двете страни на леглото имаме удобни кресла, а пред самата спалня имаме тази пейка, в която може да се събуете или преоблечете. Нощните лампи разполагат и с малки лампи, които са удобство при четене. Самото осветление на стаята не е с плафони, а в самите краища на стените има скрито LED осветление. Това е управлението на климатизацията. Тя е централна. Стените са с тапети, което придава още повече уют и лукс на самата стая. А това е входната част. Тук е много широко и просторно, защото така е организирана самата стая, че имаме един open space на самия вход и на самата баня. Банята не е отделена, а е отворена. Имаме две мивки, които са много удобни и определено е глезотийка, както и тези две огледала с LED светлина. Тук имаме допълнително малко огледало, което може да ни послужи и при грим, и при бръснене на мъжете. В стаята имаме сушоар, както и шампуани, душ гелове, сапун,
Имаме всякакви видове кърпи, халати и чехли на разположение. А тоалетната и банята са отделени, като имаме едни стъклени матирани врати. Душа. Тук имаме слушалка и такава душпита, която е от тавана. Козметиката тук е на Култи Милано. А това е частта на гардеробната. Много е широко. Има много пространство, както за куфари и за качалки, така и за дрехите. Разполага и с сейф. А тук имаме няколко огледала, които са с различна видимост. По-приближени, по-отдалечени и това е единствено възможността човек да се огледа в цял ръст. Малко от към светлина става, но били сме в друг хотел, където има много светлина и огледала. Така, сега да ви покажа и дивана. Пода тук в стаята е с ламиниран паркет, но зоната пред банята и коридора е с плочки. Тези килимчета придават така една уютна атмосфера. Дивана е много удобен и има възможност да се използва за настаняване както на едно, така и на две деца. Ще направим разходка из водните атракциони на Wave Resort. Това е басейна с полуолимпийски размери, който има различни входове. За него има по-плитки части, обособени в различни зони. А в центъра на този мост се намира пещеричка, която има и джакузи. Елате да ви я покажа. Спа зоната на хотела разполага и с вътрешен басейн с мини джакузита и детска зона, но през летните месеци не работи. А сега пред мен се намира един басейн, който е като мини езерце, а отдолу самият под на басейна не е от плочки, а е от все едно стъпваш на малки камъчета. Между тези зони се намира и един от полубаровете в резорта. А това е Infinity басейна в зоната забранена за деца и тук се наслаждавате на тишината. Зоната за възрастни разполага също с голям басейн, който е обособен като различни малки басейни с различна дълбочина и в центъра имаме и едно джакузи. Тук искам да оправдая един коментар. Запазвайки почивката си в Wave Resort, естествено всеки започва да чете коментари за мястото. Един от тях беше водата колко била мръсна, имало зелено, което сплувало вътре. Искам да ви гарантирам, че тази вода е толкова чиста и кристална, така че този коментар определено е фейк.
Това е плажа на Wave Resort. Той е с пясък, много фин, с леко графитен цвят, но това е заради желязото и солта, които съдържа той, заради близостта си с Поморийското езеро. За мое разочарование, когато стигнахме тук, видяхме тази грозна табела "Неохраняем плаж". Разочарованието ми не е към управлението на хотела, а към управлението на нашата държава за това как тя сама спира туризма си и насърчава всички туристи към Гърция. Защото плажа на Wave Resort се намира в средата на една много дълга ивица. В началото е къмпинг Ахилой, а нататъка е свободната и празна част. Тук едва ли на някой би му пречило да вземе една такса от държавата и да може този плаж спокойно хотела да го използва за своите туристи, вместо така или иначе да седи празен. Поздравления на Wave Resort за това, че въпреки всичко те са сложили спасителна кула и има 2 спасители тук на плажа през деня. Тези дни малко е ветровито и има страхотни вълни. Това е бич бара. Всички барове отварят в 10 сутринта. Това е детската зона. Тук разполагаме с голяма кула с кофа отгоре и 3 парзалки за малките палавници. А това е мини аквапарка с 4 роби за големите палавници. Зад детския аквапарк и робите се намира амфитеатъра. В неговата периферия е амфитеатър бара, който работи до 23 часа вечерта, и снак зоните, които от 11 до 5 предлагат всякаква вкусна храна, на който му се седи на плажа и не му се ходи в основния ресторант за обяд. Тук е и детската площадка на резорта. Тя е много голяма, предлага много забавления за децата, а малката сграда е огромен детски кът на много голяма площ, дори вътре с малко мини театърче. Аниматорите, техните Purple People в Wave Resort, предлагат много забавления за децата и всяка вечер има различна програма в амфитеатъра. В определени часове през деня децата могат да се оставят тук под зорките погледи на аниматорите, а вие да си починете в зоната за възрастни. Това е основният басейн на хотела. Водата в него се подгрява. Тук се правят всички игри на аниматорите, както и сутрешната гимнастика и аеробика. След толкова разходки, аз вече огладнях. Нека да отидем да видим как е вечерята.
Сега ще ви разкажа и за изхранването тук в Wave Resort. Той е на база Ultra All Inclusive. Предлага много богат избор от всякакъв вид местен и вносен алкохол, много видове уиски, водка и каквото се сетите. Относно храната, тук има храна 24 часа в денонощието. В бистрото пред ресторанта може да хапвате всякакви сандвичи, понички, кекчета, сладки солени неща, безалкохолни, алкохолни, всичко 24 часа в денонощието. Самият основен ресторант предлага закуска, обяд и вечеря. Закуската е много богата. Има всякакви печива, омлети, много видове сирена, пастети, палачинки, принцеси, плодове. Много богат и голям избор. Обяда и вечерята също има много разнообразие на меса, като пилешко, свинско, телешко, риба. Приготвят се пици и спагети, много зеленчуци, салати, много плодове. Предлагат се на обяд и на вечеря сладолед, като единият вид сладолед е на клечка, опакован, вторият вид сладолед е в фризер, на топка, а третият вид сладолед е от машина и за децата това е много забавно, за да си правят сладолед от машината сами. Има обособен на зона в ресторанта, която се готви за деца. Там може да намерите всякакви видове пюрета, каши за най-малките, различни супи и ястия, приготвени специално за децата. Там има много голямо разнообразие от сокчета, кисели млека. На вечеря се предлагат много красиви и изящно приготвени десерти, които са украсени с всякакви плодове и шоколадчета. Просто се наслаждаваш още с погледа, преди да си ги опитал. И още един коментар, който прочетох преди да дойдем тук в хотела. Именно едно семейство, което се настанило и освободило стаята само за една нощ, тъй като не е имало нищо за храна по техен вкус и са яли само пържени картофи. Абсолютно това е фейк коментар. Храната е изключително вкусна. Както вече споменах, голямо разнообразие от меса, включително патешко, пуешко, от различни видове риба и рибни деликатеси, като мидии, калмари се предлагат, така че има избор за всеки вкус. Определено тук не са ви нужни пържените картофи. При настаняване от 7 и повече нощувки, хотела предлага официална вечеря в един от техните лакарт ресторанти. Те имат 3. Единият е български, втория азиатски и третия средиземноморски. Тази вечер сме на средиземноморска вечеря, така че ще ви покажем кадри и оттам. Има много коментари, че резорта се намира в нищото, между Поморие и Ахилой, в полето. Да, наистина е така, но пък тук се наслаждаваш на спокойствието и това, че няма никакви други големи хотели около теб. Хотела предлага транспорт до Поморие 3 пъти в деня и това е една възможност, който иска да си направи някаква разходка до там, ако не е с личен автомобил тук. Но по никакъв начин това, че сте отделени и не се намирате в близост до града и в града, не би било проблем за вас, тъй като хотела ви предлага абсолютно всичко от към храна. Не ви е необходимо нищо друго. Дори има магазин, в който се предлага богато разнообразие от артикули, като започнем от сладки работи за децата, играчки за децата, алкохол, безалкохолни, цигари, дори и козметични продукти. Време е да завършим това ревю. В края на престоя си тук в Wave Resort мога да кажа, че останахме доволни. Персонала е изключително любезен, отзивчив, всички са млади хора, усмихнати, всички се вършат работата изключително стриктно. Чистотата е отлична, както в стаите, така и в общите части, около басейните, в ресторанта. Останахме доволни и от организираните програми всяка вечер на лоби бара и в амфитеатъра. Искаше ми се да споделя и някакъв минус
но не мога да намеря такъв, защото наистина хотела предлага условия, които се намират рядко на нашето Черноморие. Плажа, може би, е един от минусите на хотела, според вас и вашите коментари, които съм чела в интернет, но за мен не беше така, защото плажа е много чист, поддържа се. Да, малко по-стръмен е, но това за нас не беше проблем и винаги успяхме да си намерим чада там. Нашите видеа не са спонсорирани, затова моля ви, абонирайте се за канала ни, натиснете камбанката, последвайте ни в Facebook, Instagram, TikTok, за да може да правиме още такива ревюта за вас.